Днес ще ви представя 10 от моите най-очаквани... Малко се преплетох, да. Днес ще ви представя 10 от моите най-очаквани анимета за 2025 година. Да започваме. Ще започнем с тези анимета, които за малко не влязоха в нашата класация. И пак ще ви кажа, тук може да има много сърдити и много недоволни, но само да ви предупредя от началото. Има доста добри анимета, които все още не съм гледал. И има примерно много добри анимета, които съм гледал. А има и тъпи анимета, които съм гледал, и тъпи анимета, които не съм гледал. Така че това е лично моя класация. Не искам някой от вас да се засяга. Ако се засегнете, пишете в коментарите за какво сте се засегнали. Може да ви изкоментираме или да ви избазикам нещо и да се засегнете още повече. Благодаря ви. Започваме с тези, които за малко не достигнаха в нашата класация. А именно, Sakamoto Days, втора част. Не ме разбирайте погрешно. Лично на мене анимето супер много ми харесва, обаче с тези глави, които предстоят тази година, просто не може да се мери определен смисъл. Наистина. Поне това е моето мнение, иначе много ми харесва анимето. Oshinoko, сезон 3. За това аниме, между другото, много може да ме псувате, обаче Fire Force, сезон 3. Spy Family, сезон 3. И едно аниме, което все още не съм гледал, за което много ме яд, обаче в момента наистина не намирам време да изгледам, а именно Bleach, Thousand Year Blood War, новата част. Значи започнах Bleach, гледал съм го някъде до към средата или там, докъдето почнаха да стават многото филъри и ми стана малко тъпо и го бях спрял. След това го позабравих и трябва наново да го почвам, а наистина не мога, в смисъл нямам времето да го почна наново. В смисъл в момента нямам времето да го почна наново, ще го гледам някой ден, определено знам иначе какво става, в смисъл гледал съм Thousand Year Blood War е много яко. Не ме разбирате погрешно, в смисъл да, съм сигурен, че най-вероятно ще ми е в топ 3. Обаче просто сега не съм го гледал. И това е причината, поради която не съм го вкарал в моята класация. А сега да започнем с 10 заглавия, за които изключително нямам никакво търпение и просто наистина, разбирате ли, не мога да ги изчакам. В смисъл, никакъв шанс да ги изчакам. Чак направо ми избива на агресия, разбирате ли. Това ми е тетрадката, в която за момента си записвам сценария. И си я плосна тук, така, защото, що не е смисъл, кой ще ти каже нещо. Анимето, което съм сложил на 10-та позиция е... Един момент. My Hero Academia Vigilantes. Не знам какво да очаквам, между другото, не съм чел много. Само знам, че ще бъде историята ще бъде преди Деко. Предполагам, че ще е за някой с сили или някой, ако е някой без сили, ще е малко тъпо, защото все пак Деко беше без сили и получи. Надявам се да е някой с сили, но може би такива по-странни или различни, но определено аз съм много голям фен на My Hero Academia. Не съм от тая фен база, които провалиха цялото аниме и всичко. Определено с нетърпение ще го очаквам. На 9-то място поставям едно аниме, което излезе тази година. А дали тази година излезнало? Да. Аниме, което излезе тази година, а именно Дандадан сезон 2. Първи сезон беше кратък, но доста добър. Затова с нетърпение очаквам втори сезон. Добре, не е чак с такова голямо нетърпение, но очаквам втори сезон. На 8-то място очаквам един филм, който вече чакаме от доста дълго време. Анимето на мен изключително много ми хареса, когато излезе. Наистина беше добро. Хората го хейтват, в смисъл феновете, защото може би са чели мангата, която най-вероятно е по-добра. Обаче за тези, които не са чели мангата, като мен, определено анимето много ми харесва, а именно Chainsaw Man. Доколкото знам, става въпрос за Ризе. Не знам много за нея или честно казано, поне аз не си спомням, защото сега не мога да спомням абсолютно всяко нещо, което съм гледал, нали, спомням си какво става горе-долу като цяло историята, но не си спомням точно за нея, но мисля, че като цяло нищо не знаехме. Така че имам някакви спойлери, малко, мисля, които не са навързани, но аз си ги навързам по определен начин. Така че не знам какво ще се получи, но определено с нетърпение очаквам този филм, защото мисля, че ще бъде много як. Аз съм от тези, пак казвам, които не са чели мангата и първи сезон им хареса, както и анимацията, така че според мен, ако се придържат поне към това, което беше, ще бъде окей. На 7-ма позиция слагам едно нещо, което изключително много се радвам, че ще се случи. Но вие наистина си нямате идея колко изключително много очаквам. И това е Yu-Gi-Oh! GX Remastered. Ще правят ремастър на едно от най-яките анимета някога Yu-Gi-Oh! И то не на кое, а на GX. Заради 20 годишнината. Хора, аз съм сигурно един от най-големите фенове на GX. Разбирате ли? Имам дискове на български, почти всички дискове на GX. На старото Yu-Gi-Oh! Имам. Нали, особено на старото на GX имам много. Но на GX, на Jaden Yuki, изключително много. Това ми е един от любимите персонажи. Говоря, нали, за Yu-Gi-Oh! Значи не е един от любимите, това ми е любимия персонаж, нали, в Yu-Gi-Oh! След това имам и други любими, но той ми е на първо място. Elemental Hero дека ми е топ of the top. В смисъл, това ми е най-якия дек.
Аз го колекционирам, в момента нали нямам при мен картите, защото не са тук, в смисъл не са в този апартамент. Ще ви ги покажа някой път, нали, когато говоря за Yu-Gi-Oh! Определено. Надявам се да бъде мега яко, защото по принцип е мега яко. То беше мега яко тогава, пак камо ли сега, нали, с днешните технологии и начин на анимиране и студията, как правят нещата. Не знам, в смисъл, не съм чел, не искам да си поставя някакви невъзможни очаквания, затова между другото съм го сложил на 7-мо място. И имам очаквания, обаче не искам да имам големи очаквания, за да не бъда разочарован. Ако сложим големите очаквания, които трябва да имам, ще ми на второ място. Дано не се усердят и го направят както трябва. На 6-то място слагаме едно аниме, на което първи сезон беше изключително добър, а именно Kaiju No. 8. Историята не е кой знае каква, но не мога да кажа, че беше зле, обаче анимацията и персонажите бяха доста готини, затова със сигурност очаквам да видя какво ще се случи във втори сезон. На 5-то място слагаме едно аниме, което все още не се знае дали ще излезе тази година, но се предполага, че е почти сигурно да излезе тази година и това е One Punch Man сезон 3. Очаквам тази година да се стегнат и да направят шибания трет сезон и да го направят хубаво. Или поне средно. Да не е максимално готино, но да е окей. Това е едно от най-яките анимета, които са излизали. Малко ми е такова като глътка с свеж въздух, защото е все пак цирк, е смисъл смешно е, готино е, нали, прави си кева като го гледаш. Така че определено чакам да не се усерят и да го направят както подобава и да излезе тази година, разбира се. Не искам да им давам зора, но ще бъда щастлив, ако излезе тази година и е сравнително добре. На 4-то място слагаме My Hero Academia сезон 8. Чудно голям фен съм на My Hero Academia. Особено последния сезон беше мега як за мен. Нямам търпение за последния сезон на анимето. Това ще бъде последният сезон. Имам спойлери как завършва, но въпреки това искам да видя как ще го направят в анимето. Нямам търпение да видя финалните битки и така нататък. На трето място слагам Demon Slayer Infinity Castle. Така, доколкото знам, това ще бъде първият филм от трилогия, нали, която трилогия ще сложи края на историята на Танжиро и компания. Какво да кажем за Demon Slayer? Анимация на световно ниво. Последният сезон, последният епизод беше един от силно топ епизодите ми като цяло в анимета и особено като анимация. Значи, беше който го е гледал, това нещо беше по-реалистично от реалния живот. В смисъл, аз в момента където седа тук в стаята и гледам, или когато съм навън, няма значение, но в момента гледам и не ми е толкова реалистично, колкото ми беше тогава. Предполагам, че хората най-вече гледат заради анимацията, някой може да гледат заради историята. Историята не е особено иновативна и готина, но пак мога да кажа, нали, че ми харесва. Но определено го гледам заради анимацията на първо място и на второ заради яките персонажи. В смисъл има някои топ персонажи оттам, които поне за мен са топ, за други може да не са, но на мен изключително много ми харесват и не говоря примерно само за танката, нали, и за другите там. Танката е Танжиро, нали, който не знае. И примерно и за Ренгоку, защото повече се кеват на Ренгоку много. За мен не е само Ренгоку, примерно един от топ персонажите там ми е също Аказа или Аказа, не знам кой как го произнася, се тая, няма значение. Demon Slayer просто нямаше как да не е в топ 3, в смисъл невъзможно. На второ място слагаме анимето, което щупи рекорди миналата година. А именно Jujutsu Kaisen сезон 3. Първият сезон беше уникален. Втория сезон надгради. Направо беше някаква блъсканица. Беше мазало. Ако сте от хората, които... Значи аз съм от хората, които и се кефат само на як екшън, на анимиран як екшън в аниметата и на тези, които се кефат на изключително добра история, дори и да няма екшън. Значи аз съм от този тип хора. Като цяло се кефа на всичко. Не ме интересува екшън ли е, яка ли е историята, готино ли анимето, добро е. Историята – мит. В смисъл, като доста, нали, така истории, които сме гледали в анимета и навсякъде като цяло. Анимацията – топ. Не говорим за това, че експлоатират служителите, нали, това е лошо, обаче ева на служителите, в смисъл, анимацията е невероятна беше на този сезон и екшъна беше уникален. В смисъл, този сезон беше брутален. Наистина беше брутален. Трети сезон ще бъде още по-брутален. Та няма как да не го сложим на второ място. В смисъл, казвам ви хора, няма как. Просто Demon Slayer, Jujutsu Kaisen няма как да не са ти в топ 3, когато ще има нов сезон. В смисъл, невъзможно е. Сега може да има и други анимета, които са ти в топ с по-яки истории, обаче тия няма как да не са ти. В смисъл, от New Gen те са най-яките. Особено да не говорим, че сега в Jujutsu Kaisen трети сезон какви битки ще има. Чел съм мангата, нали, чел съм части от мангата, извинявам се, не съм чел цялата манга, обаче в този сезон ще е мазал, в смисъл, ще е мазал. И така, дойде първата позиция. На първо място... Ей, муха, ела. На първо място в моята класация, ако не сте се сетили вече, значи не знам къде живеете, под камъни ли живеете, под мост ли живеете, къде живеете, но на първо място е One Piece. Миналата година това аниме щупи абсолютно всички рекорди.
излезе live action адаптация, в смисъл сериал на Netflix, който беше супер як. Има хейтери със сигурност, обаче за истинските фенове на One Piece беше супер як. На някой пейсинга не им хареса, но просто няма как, в смисъл всичко, което го има в анимето, защото той е 1200 епизода, в смисъл няма как да го вкара всичко в сериал. В смисъл невъзможно е, с всички детайли и такива неща. И историята да бъде напълно същата. Когато излезе сериала, стана най-стримван сериал на света. Анимето беше първото по най-много гледаемост, мангата беше първа по най-много четене. А в една година One Piece чупи абсолютно всички възможни рекорди за всичко. Вие разбирате ли? Мисля, за всичко. И като изключваме това, ми е най-любимото аниме. В смисъл наистина, това анимето, което ви казах, че следа от 10-ти клас, когато наваксах се епизод и мисля, че тъкмо Дресроса почваше тогава, ако не се лъжа. Може да се лъжа, но съм почти убеден, че Дресроса тогава те първа започваше, излизаше по един епизод на седмица. От тогава до сега, до ден днешен го следя. Имам и татуировка на One Piece. Мога да ви покажа, ако искате. Тук на крака е. Не знам дали се вижда, в смисъл ще зумна. Луфи, Сабо, Ейс. Мангата, който е чел, знае какво се случва, който не е чел и не иска спойлери, няма да му казвам. Ще види какво ще се случи, обаче ще бъде пълна лудница. Особено в момента, в който снимам това видео, в мангата, ако ви кажа какво става, значи вие тогава си нямате идея. Вече не са на Egghead, но няма да спълвам. Наистина, не искам, няма да спълвам. Но Egghead ще бъде мазало. Продължението, защото те вече са там. Ще бъде мазало. В смисъл, ще бъде направо мазало ще бъде. Направо ви казвам, откачам, като... Радвам се, че студиото си взе почивка. Ода, ако трябва, брато, взимай си по 2 пъти в годината, по 6 месеца за почивка, често ти казвам, ако искаш пиши по един чаптър на година, обаче си взимай наистина почивката, която ти е нужна и продължай да правиш това, което правиш, защото наистина си един от гениите на 21 век. То човек трябва да е идол на всички, които искат да занимават с писане или с нещо подобно. Неща с създаване на манга, с създаване на история, а за история да не коментираме. В смисъл и за история дори няма да коментирам за този човек. С най-голямо нетърпение от абсолютно всички неща очаквам One Piece. Въпреки, че там дори знам напълно какво става, това не ме интересува, просто го обожавам. Това е най-великата история някога писана в целия този свят на всякакви книги, истории, каквото и да е, манги, манхуа, комикси. Значи, който не е почнал One Piece, сега е момента да започне, защото накрая целият свят ще знае какво е One Piece. Само това ви казвам. Целият свят ще знае за One Piece. От малки до големи. Няма да има човек, който да не го знае. И със сигурност няма човек, който не го е чувал вече. Трябва да живеете, буквално даже не под мост, не знам къде трябва да живеете. Трябва да живеете на Луната и да не може да стигнете до Земята. Това беше класацията ми за топ 10 най-очаквани анимета за 2025 година. Пишете в коментарите кои са вашите. Също пишете в коментарите дали ви харесват тези видеа, които правя и какви видеа желаете да правя. Не забравяйте да харесате клипа, да ме последвате и ще се видим следващия път. До скоро!